Слънцето залязва над Созопол и обагря небето в жълто-оранжеви цветове. А рибарите чакат есенните пасажи. Лодките, които извършват стопански риболов в Созопол и Черноморец, са общо 130. Рибарите са готови да влязат в морето и да хвърлят мрежите, които цял ден са кърпели търпеливо и с любов, както са го правили техните деди от векове в древния град. Има нещо ритуално в минутите, преди лодките да отплават навътре в морето, като тиха молитва за благосклонно и щедро море. През есента лодките влизат предимно за кефал, лефер, чернокоп, сафрит и паламут. През пролета идва сезонът на попчетата. Рибарите обясняват, че морският риболов е много зависим от времето и късмета. Понякога дните, в които може да се влезе в морето, са малко и лодките остават на кея. Може да грее слънце, но ако духне силен вятър, риболовът пропада. Когато морето е гладко, кеят Созопол опустява. Рибарите буквално цял ден са в морето. При вечер излизат с лодките и залагат или мрежите за чернокоп, или мрежите за паламут. Обясняват, че има над 50 вида мрежи, различни за всяка риба. На сутринта прибират улова и се отправят към кея. Рано сутринта тръгват и корабите от кея в Созопол. Те ловят риба целогодишно. Созополската риболовна флотилия се състои от 10 кораба с големина над 15 метра и екипаж от 5 до 7 човека с капитан. Тръгват есента за чернокоп, сафрит и бърбун. През останалото време се лови предимно цаца. Риболовните кораби в Созопол нямат разрешителни за лов на рапани, но ловят калкан. Капитанът води дневник, в който старателно отбелязва колко калкан е уловил по размер и групи. Всеки кораб, който лови деликатесната риба, трябва да има монтирани проследяващи устройства и в Център за наблюдение на риболовните кораби към Изпълнителната агенция за рибарство и аквакултури се подава информация къде се лови. Това се налага заради одобрената от Европейската комисия квота за улов на калкан. Калканът всъщност е най-скъпата черноморска риба и най-дефицитната стока по борсите. И докато лодките и корабите извършват стопански риболов, въдичарите в Созопол го правят за удоволствие. Риболовът е малко бягство от стреса на големия град, а за туристите е една от атракциите на древния град. Какво по-голямо удоволствие да хвърлиш въдица от кея в стария Созопол или от някоя скала и да се заслушаш в шепота на вълните, които разказват легенди за кораби, пирати и рибари. С лодка, корабче или въдица днес е един обикновен ден за риба. Професия, съдба, приключение. Част от чара на Созопол.